Може ли само да кажете, извинете, аз съм от Вестник Труд, снимам видео в момента за сайта. Какво точно ви възмути в изказването на Ваня Кастрева? Може да. Най-вече това, че започна да коментира по един ужасяващо непрофесионален и циничен начин какво точно правило това дете, какво точно правили децата с аутизъм. Това беше изключително унизително и непрофесионално, не знам какви други думи да намеря. Значи в тази ситуация тя просто трябваше да замълчи. Да, безплатен пиар и правя и давам съвет да замълчи и да каже, че ще има изявление, след като тръгне някаква проверка. И то всъщност отношението на Ваня Кастрева към тази случка е най-малкият проблем. Значи оттам нататък отношението на всички останали институции. А пък отношението на директорката е повече от кошмарно. Значи дори майката на Ана Мария да е била просто притеснена. Оттам нататък цялото училище трябваше да бъде вдигнато на ние не сме роги. чули още директорката, защото е болна, нали? Да. Значи, за какво говорим? И то не е само това помощно училище. Аз предполагам, че това е система. Вие имате ли впечатление от това училище? От това училище не. Не. Но все пак ние, родителите, основно добиваме информация, защото основният начин, по който търсим помощ, търсим съдействие, е в нашата си гилдия, от родител на родител. И се знае за какво става дума. Но общо взето ние сме примирени, защото това е положението, защото когато искаме някакви реформи, вечно се обяснява, че няма пари, а пари има. Просто няма административен капацитет, няма желание нещо да се промени и съответно пасивността на родителската се използва за това. Да. И... Да, благодаря.